В края на полето стояли любовта и раздялата и наблюдавали млада влюбена двойка. Раздялата казала на любовта: «Обзалагам се, че ще ги разделя!» Любовта отговорила: «Почакай! Дай ми възможност да направя само едно нещо с тях, а след това ти можеш да ходиш при тях колкото пъти си искаш!» Съгласила се раздялата, а любовта се приближила към двамата влюбени. Докоснала ги, погледнала в очите им и видяла как между тях пробягва искра. Върнала се любовта при раздялата и казала: «Хайде, сега е твой ред!» «Не», отвърнала раздялата, «сега аз нищо не мога да направя. Сега техните сърца са изпълнени с любов. Ще дойда при тях по-късно». Минало време, раздялата се върнала край къщата на онази същата двойка и видяла млади баща, майка и тяхното бебе. Раздялата се надявала, че вече любовта им е отминала и затова с надежда пристъпила прага на дома им. Но поглеждайки в очите им, тя видяла благодарност. Обърнала се раздялата и казала: «Ще дойда при тях по-късно». Минало се още време, раздялата отново се явила при тях. От къщата се носил детски глъч. Бащата се върнал изморен от работа, майката се опитвала да успокои момчетата. Раздялата се надявала, че сега вече ще ги раздели. Все пак, за толкова време, и любовта, и благодарността трябва да са напуснали сърцето им. Но поглеждайки в очите им, тя видяла уважение и разбиране. «Ще дойда по-късно», тръгвайки си казала измамата и този път. Минало време и отново дошла до дома им раздяла. Погледнала, децата вече били пораснали. Бащата с посребрени коси обяснявал нещо на синовете си, а майката приготвила вечеря в кухнята. Вглеждайки се в очите им, раздялата отново въздъхнала разочаровано. В тях тя видяла доверие. «Ще дойда по-късно», казала тя и излязла. Минало се още време, надникнала отново раздялата в този дом и видяла из къщата да бягат внуци, а край камината стояла опечалена и измъчена старица. Раздялата я изгледала и казала: «Ето, че настъпи и моето време!» Поискало и се да погледне в очите на възрастната жена, но в същото време тя станала и излязла от дома. Раздялата тръгнала след нея. Скоро старицата стигнала до гробището и приседнала до един гроб. Това бил гробът на нейния съпруг. «Изглежда съм закъсняла», казала си раздялата. «Времето е свършило вместо мен моята работа». Тогава раздялата се вгледала в разплаканите очи на възрастната жена, а в тях видяла спомен. Спомен за любов, благодарност, уважение, разбиране и доверие.